И така, отиваме към кулоарите на парламента, където е Христо Проданов пред камерата ни от БСП. Здравейте, господин Проданов, радвам се да ви видя. Здравейте, честит празник, радвам се да ви чуя. Благодаря ви, благодаря ви. Сега да започнем с вътрешнополитическите проблеми и картина в българския парламент, в Министерския съвет, в мнозинството. Вчера слушах вашия колега Георги Свиленски по БТВ пред Цветанка Ризова, който заяви на 99% казвам, че ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България няма да се разберат и ще отидем на избори 2-1. Припознавате ли тази позиция и ако да, какви са мотивите ви да сте толкова категорични с гласовете си от БСП по темата? Аз също мисля така и ще обясня защо мисля така. Защото ако падне това правителство, регулаторите продължават да бъдат държани от ГЕРБ и ДПС. Тоест това, което искат ППДБ, половината регулатори, предполагам, че няма да им се случи. И ГЕРБ и ДПС ще продължат да управляват, както и до сега го правят всъщност. И в правителство, и в парламента, и в регулатори. А защо смятате, че няма да могат да си намерят пресечната точка? Ето, преговори започват утре. Истината е, че между двата документа на ГЕРБ и на Продължаваме промяната, Демократична България, сякаш приоритетите, така повърхностно погледнато, с плъзгане на погледа, горе-долу вървят в еднаква посока. Вижте, но смятате, приоритети... че ще е непреодолим начинът, по който ще се назначат регулаторите или още нещо? Защото водещото в тази порочна коалиция или не коалиция, не знам как се нарича, е раздялата и разпределянето на държавната баница, ако мога така да се изразя. Тоест няма нищо свързано с политиката. Доклада, който беше излезнал от конференцията на ГЕРБ, той е публичен. Аз там не съм прочел нито думичка за здравеопазване, за образование, за демографска криза, за доходите на хората, за изоставащите, които работят и получават заплати и са в крайна бедност. За това не съм чул нито думичка. И не съм прочел нито думичка. В целият доклад, който излезе от конференцията на ГЕРБ, или така наречено предложение за коалиционно споразумение към ППДБ, там са засегнати само въпросите как се разпределя Министерски съвет. Ако едните имат министри, другите ще имат заместник министри и регулаторите. Нито думичка за политика. Ако това е коалиционно споразумение, то ясно в него е показано какъв е смисъла на тази коалиция, а именно разпределяне на постове и пари в държавата и нито никаква мисъл за хората. Добре, след малко ще отправя така тази ваша критика като мотив за тезата ви към Илина Мутафчиева, която е депутат, вижте, Продължаваме между промяната, другото, Демократична България. Аз не го приемайте като критика. Това е констатация на това, което чете в доклада. Да, затова казах след това като мотив на вашата теза и аргумент, да. Констатация. Добре, господин Проданов, хубаво, отиваме на избори 2-1, например. Хипотеза, защото натам, ако сега не се разберат, на практика то това ни очаква. Точно така. Това, да, е съществуваща хипотеза. Готова ли е БСП за избори? Като казвам готова, на база на сегашните брожения с изборите на ново ръководство в София, в Бургас. Вчера пак споменавам това интервю с господин Свиленски, ама той е загатна за някакви автобуси. Таков, Иван Таков му отговаря, че това се превръща в някакъв измислен цирк. Изобщо няма такива автобуси. Изобщо напрежението вътре в БСП отслабва ли позициите ви за избори на национално ниво? Неминуемо това излъчва лоши сигнали, но по-скоро това се случва благодарение на това, че някои хора по медиите прекалено много се престарават да показват каква е позицията в БСП. Изобщо няма такова напрежение. Всичко е нормално. В момента те протичат нормално отчетно изборна кампания в Софийската градска организация. Между другото, това така или иначе теше да се случи след 2 месеца. Така че върви една нормална кампания. Позволете ми да съм запознат добре, защото участвам пряко в тази кампания, така че няма никакво напрежение. Нещата си върват съвсем нормално. И в отговор на вашия въпрос, да, готови сме за избори. Между другото, принципа, че ще има едни избори, т.е. европейските избори са задължителни, те са плановани, отдавна се знае, че ще се проведат. Не е проблем да се проведат и още един вид избори във връзка с въпроса ви за готовността на партията. Между другото, според нас това е най-добрият изход за държавата, след като видяхме в последните 9 месеца тази сглобка какво ни представя. Да, ние знаем, че на хората им омръзна от избори, от политическа нестабилност в България, но в крайна сметка по-добре да минем още през едни избори, отколкото
тази, както се каза, както казах, сглобка и тази омерта да управлява държавата. Какво следва обаче след тези избори? Какво може да, какво е, кое е възможното управление? Ами вижте, първо трябва да минат тези избори, да видим какво предпочитат хората. Социологията, това... ако лежим на тази социология последната, на практика подредбата общо взето е една и съща. Тоест ще получим още от същото, няма някаква друга формация, която да разбърка така подредбата, няма нещо ново, което да се яви. Ако имаме същата картина като разпределение, какво правите? Вижте, според мен не е редно да се гадае в толкова сериозна и сложна тема, каквато е политиката и управление на държавата, така че нека минат изборите и тогава да видим. Ако има естествено такива. Въпрос е, вие виждате ли възможност изобщо за някакво редовно политическо правителство или продължавате да мислите, че най-разумният вариант е експертен кабинет? Значи, ние мислехме, че експертен кабинет е полезен в към ония момент, когато беше съставено 49-то Народно събрание и ще ви напомня защо. Защото тогава имаше доста спешни задачи. Примерно трябваше да се приеме бюджет за 24-та година, той вече е прият. Трябваше да се отговори, да се приемат закони във връзка с ПВО, така че да получим пари. Пари не получихме от ПВО, той имаше провал там. Шенген беше като основна тема. Очевидно, че не постигнаха нищо и с Шенген. Тоест тогава имаше почва за такова експертно национално правителство за няколко месеца. След провалите, които направиха и след това, което виждаме, което се случва в последните 9 месеца в управлението и в министерски съвет и в парламента, защото позволете ми, но тези хора свършиха повече работи за Украйна, отколкото за българските граждани. Добре, ще видим какво ще се случи тогава, ако се стигне изобщо до избори, защото все още пък стои варианта преговорите, като стартират утре, да се разберат двете страни и да се случи и ротацията. Не е изключено, защото, както виждам, ПП и ДБ са доста отстъпчиви, т.е. на всяка цена държат да са във властта. Единственият, който ще реши дали ще има избори или не, това е Борисов. Много интересни процеси, освен тези, за които по-скоро говорих в негативна конотация за напрежението, брожението вътре в БСП, но много любопитни процеси се задават в края на годината, когато всъщност ще има нов избор на председател. Октомври месец, ако не се лъжа, поправете по-скоро, ме. По-скоро, може би ноември, да. Добре, може би ноември. А има ли според вас, персонално ви питам, по-добър кандидат възможен от Корнелия Нинова, защото тя не отрече категорично, че ще се кандидатира за трети мандат. Тоест, възможна е тази вижте, опция. В БСП има доста подготвени хора. Всеки има възможност и право да се кандидатира. Всъщност не да се кандидатира, да бъде предложен, защото номиниран. При нас не е номиниран, защото да. При нас така стават, никой не се самопредлага, така че нека да видим какво ще предложат хората и съответно какво ще изберат. Но казвате, че има и други подготвени хора, не е само госпожа Нинова. Разбира се, че има БСП партия с традиции, така добре. Че има много подготвени хора. И още нещо на финала. Кога ще научим листата ви за евродепутати? Започна ли работата по излъчване, номиниране на имена? В момента, между другото, нали, като казахте за тези брожения, така или иначе има събрания, в които се излъчват именно такива кандидати и номинации за Европейския парламент. Иначе листата ще бъде готова в началото до средата на април. До средата на април. А да. Как се случва номинирането? Като номинират от всички структури в страната или? Точно така, от всички структури в страната. Тези предложения минават през районни общински конференции и след това Националния съвет на база и на номинации да. Подрежда съответно листата по висши гласи. Добре. Благодаря ви много, господин Проданов, за този разговор. Успешен работен ден. След благодаря. Малко, уважаеми зрители, очаквам Илина Мотъвчиева от Продължаваме промяната Демократична България.